Иванка и Марийка. Преразказани от Ангел Кралейчев. Марийка беше кръгло сираче. Тя слугуваше в една голяма господарска къща. От зори до мрак се трепеше горката Марийка. На обед господарката й даваше да яде сухи корички, а вечер трохички, сметени от трапезата. А господарската дъщеря Иванка се излягаше на пухени възглавници, лежеше до пладне и нищичко не пипаше. Марийка реши да се махне от господарската къща и да побегне където й видят очите. Когато настана нощ, тя взе хурката, каделята, вретеното и тихичко се измъкна от господарския дом. Отиде в гората. Дълго вървя между дърветата. Най-сетне се умори много. Седна до дънера на един стар дъб, сложи главата си на мекия мъх и заспа дълбоко. Събуди се късно. Озърна се наоколо, но не видя никъде жива душа. Само гласове на птички се чуваха в шумака. Дълго вървя Марийка в непознатата мълчалива гора. Най-подир зърна една дървена каштурка, покрита с мъх. Приближи се до нея, отвори вратата и влезе. Вътре нямаше никой. Леглото разхвърлено, огънят угаснал. На полицата наредени една до друга 7 делви са завързани по хлопаци. Нали не беше научена да седи с кръстени ръце, Марийка остави хурката си в къта, запретна ръкави и почна да разтрепва. Подреди леглото, премете, накладе огъня, седна и надяна хурката си. Завъртя вретеното. От време на време тя поглеждаше към делвите, но не се реши да ги отвори. По едно време топур-лопур пристигна стопанката на къщата. Една стара рунтава мецана и почна да ръмжи сърдито. «Що щеш моя дом?» Но като видя как всичко е ошътано, мечката се окрути, приседна до Марийка и започна да я разпитва защо е дошла в гората между дивите зверове. Марийка й разправи теглото си. Мечката въздъхна и поклати глава. «Ами той нещо», попита тя. «Какво е?» И посочи слапа каделята. «Коноп», отвърна Марийка. «Откъде го вземате?» «Сеем го». «Как го сеете?» Марийка нагреба шепа пепел от огнището, излезе навън и пръсна пепелта. «Ей, как го сеем?» рече тя. «Сетне?» попита мечката. «Сетне го скубем, топим го в реката, мъним го, решим го». «Как го решите?» прекъсна я мечката. Марийка протегна ръка и почна лекичко с пръсти да чеше мечката по козината. Мечката зашумя и сладко задряма. Като се пробуди, тя рече на Марийка. «Ти си много добро момиче. Аз бих те задържала да ми помагаш в къщната работа, но тук е гора, има много люти зверове. Страх ме да не ти направят нещо лошо. По-добре е да се върнеш пак при хората. За награда ще ти дам една от моите 7 делви. Избирай!» Марийка посегна към най-малката, но мечката й даде най-голямата. «Отвори я!» рече тя, «когато си идеш у дома». Марийка пое делвата, поклони се на мечката и си тръгна. Когато стигна в село, тя не отиде в господарската къща, а се прибра в полусъборената къща на баща си, където се беше родила. И нали беше страшно огладняла, тя дигна по хлопака на делвата и мушна ръката си да гребне мед, но наместо мед извади шепа жълтици. Премълня от радост, затече се към пазара и си накупи всичко, каквото й трябва. И заживя човешки, като не забравяше сиромасите. Научи се господарката и за мечката делва. Отиде на гости у Марийкини и дълго я разпитва как е спечелила цяла делва с жълтици. Марийка нищо не скри. «И аз ще проводя моята Иванка да донесе още по-голяма делва», рече господарката, прибра се вкъщи и почна да тъкми дъщеря си. Премени я, даде й хурка с мека като коприна каделя и я заведе в гората. Тръгна
Иванка между дърветата и почна да кълне мечката, че се е пръждосала в дън гора. Като стигна до каштурката с мъховия покрив, ритна вратата и влезе вътре. Ох, че на лошо мирише, рече господарската дъщеря и почна да тършува. Отвори долапите, пъхна се под леглото, разхвърля дрехите, най-сетне зърна делвите, стъпи на едно столче и протегна ръка. Тък му дигна похлопака и някой грозно изрева зад гърба й. Стой! Кой ти позволи да бъркаш в делвата ми? Иванка изтърва похлопака, обърна се, видя мечката и цяла се разтрепера от страх. Сви се в къта и почна да мига. Мечката изръмжа, озърна се, огледа разхвърлената къща, но нищо не каза. Разтреби, сложи всяко нещо на мястото му, накладе огъня, седна край камината и повика Иванка при себе си. Иvanка приближи и надя на хурката. Мечката втренчи очи в каделята и попита: той какво е? Вълна, отвърна Иванка. Откъде я имате? Стрижем я, отроснато каза Иванка. Как я стрижете? Иванка остави вреденото, откачи мечата ножица от стената, хвана рунтавата опашка на мечката и щвък отряза половината. Ей, как я стрижем, извика тя, но мечката подскочи, грозно изрева от болка, изправи се на задните си крака, хвана с предните си лапи Иванкината коса и почна да я скубе тъй, както Иванка скубеше косата на Марийка. Олеле! Писна Иванка. Вън, вън, вън! Заплъска я мечката. Да се махаш от гората ми или ще те разкъсам на парчета! Иванка изфръкна навън, но се досети за делвата и се обърна назад. Делвата! Викна тя. Дай ми делвата! Мечката сне от полицата оная делва, която беше най-здраво захлупена и е търкулна към Иванка. Господарската дъщеря е грабяса и хукна към село. Вкъщи майка й захълца от радост. Дай, умно чедо, мамино, да видим какво има не носиш. И като заключи вратата и спусна пердето на прозореца, господарката с разтреперани ръце отвори похлопака на делвата. Но отвътре рукнаха цял рой оси и подгониха двете зли жени. Почнаха да ги жилят навсякъде. По ръцете, по страните, по носовете, по ушите. Така ги изпожилиха, че Иванка и майка й отекоха и станаха като бъчви. Цели 3 недели не посмяха да се покажат пред хората. Хареса ли ви приказката, мили деца? И всички, които слушахте, последвайте ме за още. Благодаря ви!